съм Васко Дон 2001. Така, това е една игра на тази игра. Може би никой не знае. Така, тази игра съм играла. Извинете за паузата, така. Да, играта се развива тук. Сега. Тази игра от 2005 мисля. Каква стара игра? Мисля, че звукът се чува, поне аз го чувам. Значи тук пише, че трябва да се изкачим нагоре, но мисля, че така. Ето така. What the fuck? Браво на нас. И тук май само нагоре. Браво на мен. Така взимаме диамантите, да отворяме тази книга. Така. Окей. Game Save. Така, сейф с играта. Ако умрем или нещо такова. Умрях. Хубаво, че се сейфа. Би трябвало да се сейфа. Чакайте, бе, братле. What the fuck, сега не мога да се изкачам и ще дам да умра. Фак! Нерва си. Да, това ще е първи епизод. Няма нищо да продължа играта просто. В смисъл, където аз съм стигнал. След това още една игра. Аз тази игра преди съм я играл. Тази игра преди, може би, около месец съм я играл. За последно, но хубаво, че не съм я изтрил и ми дойде на къла да сейв, да снимам на нея, не знам откъде. What the fuck, тук ако бях по-мал направо. Уау! Да. Това... Добре, сега трябва да слизаме. Така пише. Добре, слизаме. Някакъв буклук. Да получаваме гейсейв. Да видим какво пише. Виждате, графиката не е от най-добрите. Умряхме. Кой това бе? Ето виждате, може да се държим също. Което е много добре. Пак умряхме. Моля ли да го ударя, за? Уау. Фак. Ти мен ли ще биш, братле? Не, то трябва да го прескочим, разбрах. Така, това нещо мен ли ще би? Да, играта е 2005-та, какво? Все пак за 2005-та графика това е... Да, ти мен ли ще биш, тапанар? Добре, извинете, че казах тази думичка. Всъщност тапанар да кажа. Така, Софтвил. Добре, пишете долу в коментарите на какви игри искате да снимам. Сега, къде ми е? Пусна това от начало ли? Не. Така, окей. Да продължаваме. Сега трябва да се качиме. Това бе лошо. Още малко. Да, това беше от този епизод. Надявам се да ви е харесал и чао.